ГЕРБ зададе въпрос: защо не е готова газовата връзка с Гърция? А да, то те 12 години трябваше да я построят. От самото начало знае, че няма да мине този закон. И него въобще не го е бе. Парламентарната трибуна, която трябва да се ползва съвсем други работи, ти я ползваш да си правиш реклама. Политика. Това не е истинската политика, това сте вие в политиката. Внесе се, ето преди малко го казах, закон за българския език. Да, каза го, да. Какво стана с този закон? Това е един много лошо написан проектозакон, който е предлагано и преди това да влезе в парламента. Не е бил приет. И сега ние в комисия по образованието, първо там се обсъжда. И да, там извикани едни специалисти от цяла България. От Българска академия на науките, от Софийския университет. Всеки хора, които са тия, дето най-много разбират от български език. Да. И всичките написали доклади. Всичките казват едно и също. Този закон не става. Нали? Ага. Закона е внесен от Възраждане. Заради това ли не става? Не. Ага. Закона не става, защото там има, примерно, има някакъв съвет, който трябва да се грижи за чистотата на български език. И то съвет, да кажем, ако ти използваш дума, отидеш някъде в телевизията и използваш дума, която не е българска, а има български вариант. Да. Да кажем, лайкваш. Лайквам, да. Вместо да кажеш харесвам, то съвет за чистотата на български език трябва да те глоби. И трябва да глоби и медията. Мен да глоби. Това е глупост. Мен да глоби. Като гост, мен да ме глоби. И ми това не го съпортвам. И точно това е едно от нещата. Той имаше и много други неща в този закон. Което е по-важното. Човека, който внася закона, копейката, той внася... Той през цялото време, ние седиме в комисията и той си гледа телефона. Те си четат докладите, той си цъка на телефона. Аз по някакво време викам, виждам, че... Това е неговия закон. Това е неговия закон. И аз викам, виждам, че ти е много интересно. Дали да слушаш собствения ти закон как се... И той се подсмихна, човек. Каква е идеята на това? Идеята е, че после отива това нещо, след като комисията го гласуваме, цялата комисия казва, не го приемаме. Обаче то пак отива в парламента, защото трябва всички от парламента, всички депутати трябва да кажат окей ли, не е ли окей. И те имат глас, и да. И там има, пак, всека партия си има време, в което да се изкаже по въпроса. Ага, онова продължаваме. Цялата идея на това. Той от самото начало знае, че няма да мине този закон. Ясно, да. И него въобще не го е бе. Да. Но той го прави, защото той ще има после едни 20-30 минути, в които да има време от трибуната. Да обяснява как ние трябва да пазим българското, как, нали, чистотата на този език, как въобще вие подлоги американски, вие не усещате ли как това се променя, как... Ама тоест, това е пиар, това не е... Трибуната, точно така, да, точно така. Ти използваш парламентарната трибуна, която трябва да се ползва съвсем други работи, ти я ползваш да си правиш реклама. Ага, да се покажеш образа на твоите... Да, да си затвърдиш образа на борец за българското и за справедливост. Така беше с квотите. Да. Сядам аз, пиша някакъв закон, който има потребност. По принцип, ако има добре написан закон, за това нещо ще го приемеш ли? Би ли се подписан под него? Трябва да го видя. Трябва да го прочета. Смяташ ли, че има нужда от пазане на българския език? Всеки език е жив организъм. И аз така. Добре. Добре. Така че това е дълъг разговор, но по принцип в другите държави има, в някои държави има такива закони, но там няма такива простоти в законите. Значи може да се вземе пример от някой закон в чужда държава. Има такава възможност, да, но ми се отръгна друго да кажа. Да, точно така. Значи сядам, пиша аз недобре написан закон, който може и да намери някакво одобрение сред хората, които са в същата посока като мене. Националист. Сядам, аз пиша закон за български език, лошо написан, знам, че няма да се приеме, но това ще ми даде време на трибуната, в която аз ще излезна и ще... Айде, хейта, нарочно ще го кажа. Само заради разговора за езика. И аз ще хейта другите и ще говоря как те са американски подлоги, за да може аз да излезна по-български настроен. Точно така. Сиреч, правиш закон за пиар.
Точно излизаш така. И взимаш 20 минути време. Точно така. И това е театър, който тези хора казват на такива като мен, ти нищо не разбираш, това е истинската политика. Не, това, ето, това е политика. Това не е истинската политика, това сте вие в политиката. Това е страшно изречение. Това е страшно изречение. Това не е политика, това сте вие в политиката. И има не само закони. В петък, всеки петък има така наречения парламентарен контрол. А ти що не правиш такива работи? Що не излизаш ти да кажеш? Защото няма смисъл. Еми няма, значи затова няма закони. Основната причина е, че нямахме мнозинство. Да, другата да. Причина е, че аз не съм с идеята да се правя на интересен. Аз не умея да напиша и не умеех към оня момент да напиша цял закон. Да се структурира. Защото за да пишеш, това е много отговорно. За да пишеш закон, ти променеш съдбите на хората. Ти трябва да имаш самочувствието и образованието. Истина е. Но за да... И да познаваш проблемите. Е, това е също много важно. Защото като си там и когато имаш поглед над нещата, с които си се захванал, ти опознаваш проблемите и знаеш къде трябва да се променят нещата. Там, където не разбираш, да се обърнеш към оня, който разбира. Точно да така, го питаш да. И да кажеш, това трябва той да ти каже и на базата на това да вкараш закон. Когато имаш мнозинство. Защото ако нямаш това мнозинство, единствената полза от това, че си внесъл някакво предложение, е това плямпане. И, да. И нищо друго. Тръгна да ти казвам за парламентарния контрол. Всеки петък е това. Какво е това? Кво е това? Министрите така. Идват и трябва да и министър-председателя, и всеки преди това, ако иска, може писмено да зададе въпрос и министъра има там някакви дни, в които да прочете въпроса, да се подготви на отговора. И в петъка това се случва. Идват министрите и министър-председателя и към тях има въпроси. Да. Само да ти кажа, че предишните 12 години предишният министър-председател на този парламентарен контрол не е дошъл нито веднъж. Да, това го коментираха много. Нито веднъж. Да. Кирил идваше всеки път, може би там всъщност за 8 месеца пропусна 2 или 3 пъти, но пак стигаме до същата глупост. Те задават въпроси, значи аз ще дам, имаш един брутален пример още в самото начало. Значи ГЕРБ зададе въпрос: защо не е готова газовата връзка с Гърция към сегашния министър? Чай, са, то не то те 12 години трябваше да я построят. Но те питат, какво става, бе? Защо не е готова газовата? Това в началото. А ДПС задават въпрос за едно село близо до Бургас, защо нямало дърва за огрев. Понеже те не имат нищо общо с дървената мафия. Точно така, нищо да. Не знаят за това. И те питат какво става с дървата за огрев. И ти седиш и викаш, абе, какво става, бе? Смисъл, това добре, верно ли е? И да. То е верно. И да, другото, което е задръстването с въпроси. Иначе има примерно една, тя беше шампионка, която пишеше по 200 въпроса на седмица. А те са длъжни да отговорят по един от начините. Ето, казвам ти да, това е бавен. С бавенето на времето.